Нова работна тенденция завладява Южна Корея. И не е това, което очаквате. Млади хора, включително и Gen Z, стават шофьори на автобуси. Според медийни публикации, все повече хора между 20 и 39 годишна възраст избират тази професия. И честно казано, и аз го забелязвам. Тъй като все по-често използвам градския транспорт, ми прави впечатление, че повечето шофьори на автобуси вече са млади и на около 30 години. Преди почти всички бяха на 50-60. И наистина, данни от Институцията за транспорт в Южна Корея показват, че броя на хората, които са между 20 и 39 години и получават книжка лиценз за автобус, е нараснал с 43% само за последните 3 години. Защо се случва това? Според анализите, причините са няколко. Първо, заплащането. Имаше повишение на заплащането през последните години и сега шофьорите на автобуси получават около 4-5 милиона вона месечно, което е доста конкурентно. Второ, стабилността. На фона на нестабилния пазар на труда, това е сигурна и дългосрочна работа. Нещо, което много млади хора искат. Трето, по-добри условия на труд. Работните смени и графиците са подобрени, което прави професията по-малко натоварваща и стресираща. Същевременно, с пенсионирането на по-възрастните шофьори, в Корея се усеща недостиг на кадри. Затова държавата активно се опитва да привлече млади хора чрез обучителни програми. Последни проучвания и трудови тенденции показват, че вече младите поколения все по-често избират сигурни и предвидими кариери, вместо високорискови и стресиращи позиции. Така че в Южна Корея шофьор на автобус вече не е професия за възрастните. Изненадани ли сте? До следващия път!